Добре дошли отново в Heritage and Hope Ministries. Аз съм вашия водещ Алекс и както винаги с мен е брат ми Джеймс. Днес нас е и Андрю Бикички от Sanctuary Door Ministry. Още веднъж, Андрю, благодаря ти много, че дойде и се присъедини към нас днес. Знаете, че напоследък има много разговори за съда, за изследователния съд и има много критици на адвентизма, които се противопоставят на идеята за изследователния съд. А това е едно от основополагащите учения на църквата на адвентистите от седмия ден. Всъщност, започвайки от 1844, цялото това разбиране по същество дава начало на движението. Дали това е само мое впечатление? Вие двамата усещате ли сте същото, че има много хора, които сякаш са загубили своя ентусиазъм? Загубили са увереността си в пророчеството за 2300 денонощия. Не знам, имате ли такова усещане? Мисля, че със сигурност виждаме разтърсването, докато хората започват да задават въпроси и да се съмняват. Така че да, това определено се случва. Библията ни предупреждава, че в последните дни ще настъпят усилни времена и че в много случаи хората ще се отклонят от истината. Затова мисля, че днес виждаме изпълнение на това. Помислих си, че би било интересно да разгледаме пророчеството за 2300 денонощия, защото всъщност има много доказателства в негова подкрепа. Вероятно има и доказателства, които нашите зрители не са виждали, които не са широко представени в адвентизма. Има някои наистина задълбочени доказателства, които стигат чак до най-дребните подробности. Така че целта ни е да го разгледаме като един широк обзор, но също така и да навлезем в дълбочина, за да разберем защо можем да имаме увереност във всеки отделен елемент. Мисля също, че най-голямата съпротива срещу това учение идва именно отвътре от нашите собствени редици. Света отвън не е този, който ни се противопоставя. Всъщност ние се сблъскваме с това в собствените си среди. Борим се с идеята, че има съд и с въпроса колко важно е тази вест да бъде изучавана сред нашите хора. Има един цитат, който мога да ви покажа от ранни писания, страница 63. Там се казва, че настоящата истина е това, от което се нуждаем сега. Там ни е казано точно коя е настоящата истина, която трябва да изучаваме. Там се говори за светилището и по-конкретно връзка с 2300 денонощия. Именно това трябва да изучаваме, заедно с Божиите заповеди, Божия характер и оправдание чрез вяра. Това са основните теми, върху които вестителите трябва да се спрат. Следователно, в нашата църква има голям недостиг на истинско съсредоточаване върху 2300 денонощия. Защото, какво се случва, когато се съсредоточим върху това? Какво прави то? То обяснява миналото, показва настоящото ни положение, утвърждава вярата на съмняващите се, като им дава сигурност. Затова е изключително необходимо точно сега наистина да го разберем. Това е тема, която всички ние сме изучавали, към която всички изпитваме особен интерес. Затова всеки от нас е със своя компютър. Всъщност всички ще споделяме различни мисли, ще преминаваме от един компютър на друг. Нека просто да преминем през глава 8 на книгата Данаил и да видим до какъв извод ще стигнем. Разбирането за 2300 денонощия идва от 8 глава на книгата на Данаил. Ако погледнем главата в най-общ план, Данаил има видение. То представя двурок овен и козел с един голям рог, които воюват помежду си. Козела с големия рог побеждава и завладява всичко. Но след това големия рог се счупва и се разделя на 4 части, насочени към 4 посоки на света – север, юг, изток и запад. От една от тези посоки се появява силата на малкия рог, а накрая получаваме едно пророчество за време. Бих казал, че това е кулминацията на видението. И той ми каза, до 2300 денонощия, тогава светилището ще се очисти. Какво представлява овена тук и какво представлява козела? Нека направим едно кратко припомняне за нашите зрители. Всъщност, самата 8 глава на книгата Данаил ни дава отговорите. По-рано в главата, по време на самото видение, ангела, както и в другите видения, първо се описва видението, след това ангела започва да го тълкува и да обяснява символите. В глава 8 на Данаил съвсем ясно и посочено е, че овена с двата рога представлява царете на Мидяните и Персите, а козел с големия рог представлява царя на Гърция. Ако сравните това с 2 глава на книгата Данаил, както и с 7 глава на Данаил, ще видите, че там има гърдите от сребро, които имат 2 ръце, нали? А в 7 глава на Данаил има мечка, повдигната на едната си страна, с 3 ребра в устата си. Всичко това представлява Мидо Персия. Мечката
е повдигната на едната си страна, защото Персия, Джеймс, ако не греша, беше по-силната от двете сили, нали така? Да. След това идва царя на Гърция, представен чрез козела. Начело е Александър Велики, който води завоеванията. 7 глава на Даниил, той е представен чрез леопарда, 4 крила и 4 глави, а козела в 8 глава на Даниил също го представя. След това този рог се счупва и се разделя на 4, което съответства на 4 генерали на Александър Велики след неговата смърт. Ако не се лъжа, това са Лизимах, Касандър, Птолемей и Севелк. Така че по същество това е едно последователно пророчество за времето. То обхваща огромни периоди от време, цели столетия, нали? И тогава най-накрая се стига до това пророчество за време. Но в 8 глава на Даниил не е дадена началната точка на този период. Така че на този етап не разполагаме с много информация. Искам обаче да се спра за момент на нещо, защото в наши дни има хора, които се противопоставят на това и твърдят, че израза «светилището ще се очисти» е неправилен превод. Или според дали думата там наистина означава «ще се очисти». Искам да отбележа, че едно от нещата, които адвентното тълкование признава, е еврейския паралелизъм. За тази дума можем да погледнем стихове като Йов 15-14. Що е човекта да бъде чист и родения от жената да бъде праведен? Тук виждаме думата за К, да бъде чист или цадик. Също в Йов 25.4. Как тогава може човек да бъде праведен пред Бога? Или как може родения от жена да бъде чист? И Псалом 51.4. За да се оправдаеш, когато говориш и да излезеш непорочен, когато съдиш. Смисълът тук е, че еврейския паралелизъм, чистотата често е свързана с праведност или с съд. Псалом 106.3 казва: Блажени са онези, които пазят правосъдие и вършат правда. Така че ясно се вижда връзката между идеята за очистване и съда. Те вървят ръка за ръка. Това е особено важно, когато говорим за деня на умилостивението. Ако разгледате какво всъщност означава Йом Кипюр, ще видите, че той е свързан с съд. Всичко е било свързано с съда. Така че деня на съда, дори евреите са разбирали това по този начин. То става дума за съд. Това само по себе си е указание към какво всъщност се отнася Даниил 8.14. Да, това всъщност ме кара да се сети за Левит 13.13. Там свещеника разглежда човек болен от проказа и казва: тогава свещеника да го прегледа и ако проказата е покрила цялото му тяло, да обяви за чист онзи, който има язвата. Всичко е побеляло, той е чист. Така че свещеника извършва преценка, произнася съд относно него. Всъщност това е чудо. Всичко е побеляло. Следователно тази идея за очистване, за това човек да бъде направен чист след съд, присъства навсякъде в Стария Завет. Защото с какво се занимава Бог? Той се занимава с проблема за греха. Затова не виждам проблем. Дори в нашия превод думата очистен е достатъчно ясна. Само за да дадем още малко контекст и да се върнем една крачка назад, още в първия стих на 8 глава на Даниил виждаме, че това се случва в 3-та година от царуването на Валтасар. Проверявах това, разбира се. Валтасар е царя, който устройва пиянско пиршество във Вавилон, докато мидяните и персите навлизат под градските стени, след като отклоняват течението на река Ефрат. Всъщност има една много интересна история за това. Четох как военачалника, който повел войските си под стените на града, имал любим бял състезателен кон. Един ден, когато пресичал река, коня бил отнесен от течението и се удавил. Той много обичал този кон и се заклел, че ще направи така, че реката да стане толкова плитка, че дори жена с деца да може да премине пеша. Според преданието, той прекарал цяло лято заедно с армията си, отклонявайки течението на реката и усвоявайки как да направи това. По-късно използвал този опит срещу Вавилон, дошъл до града, отклонил течението на реката и след това, като водата спаднала, войниците му могли да преминат под градските стени през водата до колене.
Така навлезли в града отвътре. Градските порти били отключени и те практически превзели града през нощта. И така Валтасар е царя, който управлява, когато Данаил получава това видение, което буквално предсказва, че ще има завладяване. Първо от мидяните и персите, след това в крайна сметка от гръцката империя. Чувал съм да се спори точно колко дълго е продължило царуването на Валтасар. Интересно е, че Орая Смит в книгата си Данаил и Откровение казва, че 8 и 9 глава на Данаил се случват през една и съща година. Четвъртата година от царуването на Валтасар съвпада с първата година на Дарий Мидянина. Все пак по този въпрос има известни спорове. Причината е, че канона на царете на Птолемей, който представлява списък на владетелите, изобщо не включва Валтасар, защото той е бил нещо като съвладетел. Управлявал е заедно с Набонид, другия цар по това време, който бил заминал на военен поход. Затова той оставил Валтасар да управлява вместо него. Така Валтасар имал един вид неофициално или частично царуване. Затова не знаем точно, но двете събития вероятно са се случили в рамките на около 10 години. Чувал съм някои хора да критикуват това и да казват, не можете да свързвате 8 и 9 глава на Данаил, защото между тях има твърде голям период от време. Но тогава какво да кажем за втора глава на Данаил? Там имаме последователност от царства, нали? След това идва 7 глава на Данаил, където отново имаме същата последователност от царства, въпреки че между двете глави има разлика от около 50 години. Така че според мен е съвсем логично да се каже, че само защото са изминали няколко години, това не означава, че тези видения са напълно отделени и нямат връзка помежду си. Все още става дума за същата последователност на царствата. Все още се описва същото въздигане и падане на царе. Следователно темата е същата, основната идея е същата, независимо от времето, което разделя отделните видения. Затова, ако тук имаме едно пророчество за време, пророчеството за 2300 денонощия, не би било нелогично да очакваме по-нататък книгата на Данаил, да намерим неговото повторение, разширяване, както и допълнително обяснение. Мисля също, че трябва да поговорим за голямото разочарование, защото при него милиаристите, а и много хора по света са вярвали, че Христос ще дойде през 1844 година. Ако разгледаме това, как всъщност са стигнали до тази дата? И имало е причина да стигнат до нея. Според мен е важно да покажем именно това. Нека продължим към 9 глава на книгата Данаил. Когато отидете там, ще видите, че действието се развива през първата година на Дарий. По това време в живота на Данаил вече се е случило следното. Той е живял във Вавилон и е станал свидетел как чужд владетел нахлува в града, преминава под градските стени и го превзема. Целият му живот буквално е бил преобърнат. Представете си, например, че Съединените щати бъдат завладени от чужда армия. Това би било катастрофално събитие. Именно в такава ситуация се намира Данаил. По това време той вече е възрастен човек. Живял е във Вавилон много години. И затова идването на нов цар е изключително важно събитие за него. Това е първата година от управлението на Дарий. Какво прави Данаил? Започва да изучава книгата на пророк Еремия, по-конкретно пророчеството за 70-те години, които трябва да се изпълнят. Какво мислите за Еремия 25 глава? Как тълкувате това пророчество във връзка с Данаил? Мога да си представя как, когато стига до частта за вечните запустения, това силно го обесърчава, ако погледнем състоянието на Израел по негово време. Мисля, че докато се опитва да разбере пророчеството за 2300 денонощия и чете тази част за вечните запустения, въпросът, който стои пред него е, ще се възстанови ли някога Израел? Данаил 9 глава се казва: първата година от царуването му, аз, Данаил, разбрах от книгите числото на годините, за които Господнето слово беше дошло към пророк Еремия, че трябваше да се изпълнят 70 години за запустението на Йерусалим. Единственото място, което откриваме в Еремия, където се говори за тези 70 години, е Еремия 25:12. Когато се изпълнят 70 години, ще накажа Вавилонския цар и онзи народ, казва Господ, заради беззаконието им. Тук има паралел с мерзостта на запустението, защото израилевите потомци бяха направени запустели, като бяха отведени от своята земя, именно защото не бяха дали на земята нейните съботни години. Има и още нещо, както Джеймс каза, Даниил разглежда това пророчество и се тревожи за бъдещето на Израел, защото се говори за вечни запустения.
Но ако продължите по-нататък и видите как ангел Гавриил идва и му дава пророчеството за 70-те седмици, какво му казва? Казва му, че ще остане запустяло до края на войната, т.е. града отново ще бъде разрушен. Ще го възстановите, но накрая пак ще стигне до трайно запустение. Интересното е, че тази тема се повтаря. След като прочита книгата на Еремия, той облича вратище и посипва главата си с пепел. Раздира си с дрехите и излиза навън. Започва да се моли на Бога. Следва една дълга молитва, която продължава през много стихове. Това е неговата гореща молба към Господа, неговото настойчиво ходатайство пред Него. Даниил 9.18. Боже мой, преклони ухото си и чуй, отвори очите си и виж нашите запустения и града, който се нарича с Твоето име, защото ние отправяме молбите си пред Теб не поради нашата правда, а поради Твоите големи милости. Така че Даниил стои там и умолява Бога, след това идва Гавриил и струва ми се започва да му дава отговор. Той казва: 70 седмици са определени за Твоя народ и за Твоя свят град, за да се довърши престъплението, да се сложи край на греховете, да се извърши умилостивение за беззаконието, да се въведе вечна правда, да се запечатат видението и пророчеството и да се помаже през святото място. Затова знай и разбери, че от излизането на заповедта да се възстанови и съгради Иерусалим до Месия княза, ще има 7 седмици и 62 седмици. Площада и стената ще бъдат съградени отново, макар и в смутни времена. Всичко това е изключително интересно. Това е нашето пророчество за 490 години или дни, 70 седмици, нали? Но възниква въпрос, как свързваме това конкретно с 8 глава на Данаил? Как знаем, че тук се говори за същото нещо? Преди малко ти показа Еремия, нали? Така че Даниил разглежда пророчеството за 70-те години. Той е загрижен за бъдещето на Израел, но това не е единственото, което го занимава. По-рано той лично е преживял видението от 8 глава на Данаил, където също вижда събитията, водещи до Данаил 8.14, защото там вижда запустенията. Вижда Божия народ. Така че не става въпрос само за пророчеството на Еремия за 70-те години. Съзнанието му все още са и предишните видения, с които той продължава да се бори и които се опитва да разбере, защото вижда как светилището и воинството са потъпкани. Не бива да забравяме това. Можем да разглеждаме 70-те години, защото те са споменати в началото на 9 глава на Данаил. Нека не забравяме и онова видение, което ни отвежда към 1844 година, Данаил 8.14. Така че именно това тежи на сърцето на Данаил и да продължим от стих 14 нататък. И когато аз Данаил видях видението и търсех да го разбера, ето пред мен застана нещо, което приличаше на човек. И чух човешки глас между бреговете на река Улай, който извика и каза: Гаврииле, направи този човек да разбере видението. Така че недоумението, изразено в стих 13, което сякаш получава до някъде неочакван отговор, какво общо има всичко това с очистването на светилището, показва, че Даниил трябва да разбере видението. И той се приближи до мястото, където стоях, а когато дойде, аз се оплаших и паднах на лицето си. Той ми каза: разбери си, не човешки, защото видението се отнася за времето на края. Ключовата дума е разбери. Видението, за което се говори, е същото, към което се отнасяше и предишния въпрос. Докато говореше с мен, аз паднах в дълбок сън с лице към земята. Но той ме докосна и ме изправи и каза: ето ще ти известя какво ще стане последното време на негодованието, защото в определеното време ще бъде краят. Първо, Даниил не разбира видението и второ, Гавриил идва, за да му помогне да го разбере. Освен това, това видение е свързано с времето на края. Именно тук нашите предшественици, пионерите на милеритското движение, откриват този стих или по-точно Даниил 8.14. Не само Уилям Милър, но и други. Те стигат до извода: това трябва да е края. Това трябва да е времето на края. Това трябва да е идването на Христос, за да очисти земята чрез огън. Това е било тогавашното разбиране за светилището. Че светилището е земята. Това е едно погрешно разбиране, което е било възприемано много дълго време, че пророчеството се отнася за второто пришествие. Това не е нещо, което е характерно само за това видение. Дори в самия край на книгата Данаил, в 12 глава, 8 стих се казва: аз чух, но не разбрах. Тогава казах: Господарю мой, какъв ще бъде края на всичко това? А той каза: иди си, Данаиле, защото тези думи са затворени и запечатани до времето на края. Това се вписва в идеята, че тази книга е била запечатана за дълго време и е била отворена едва след като започва времето на края, през 1798 година. След това в началото на 19 век, около 1813,
Уилям Милър започва да открива тази истина. Докато изучават това видение, те не четат само Данаил 8.14, а и стихове от 15 до 19, които току-що разгледахме и си казват. Това се отнася за края на света. Данаил не е разбрал това видение и ние също не го разбираме. Така стигаме до 9 глава на Данаил, откъдето започваме, но малко по-рано от стиха, който ти показа. Преди ангел Гавриил да даде пророчеството за 70-те седмици, той казва: О, Данаиле, сега дойдох, за да ти дам мъдрост и разбиране. Затова разбери думите и вникни във видението. Какво прави Данаил? Той се моли, издига една дълбока покайна молитва. На сърцето му лежи състоянието на Израил и неговото бъдеще. И тогава ангел Гавриил идва, за да му даде разбиране за видението. На кое видение? Кое видение? Отговорът е, че в 9 глава на Данаил изобщо няма ново видение. Всъщност, ако се върнем към Данаил 8.17, там се казва: Разбери, сине човешки, защото видението се отнася за времето на края. Всички тези изрази са свързани помежду си. Става дума за видението от 8 глава на Данаил. Логично, няма друго видение, към което това може да се отнася. Дори в началото на 9 глава, където се казва, че Данаил изучава пророк Еремия, има нещо интересно. Там четем: Аз, Данаил, разбрах. Що ме казано, че е разбрал? Значи не е било необходимо някой да му го обяснява. Точно така, това той е разбрал, но онова не е разбрал. Точно така. Нека добавим още един стих към тази последователно. След това идва пророчеството. 70 седмици са определени. Навсякъде се повтаря една и съща мисъл. Разбери, да ти дам разбиране. Не разбрах. Направи го да разбере. Разбери, сине човешки. Дойдох да ти дам разбиране. Всички тези изрази показват, че става дума за едно и също видение. Много е просто. Тези неща са свързани помежду си. Еремия е нещо, което Данаил е прочел и разбрал. Но неговото лично преживяване е видението в 8 глава на Данаил, което той не е разбрал. Тук има и още една важна дума – определени. Ако разгледаме тази дума в 9 глава на Данаил, където се говори за пророчеството за 70-те седмици, се казва: 70 седмици са определени за твоя народ. Кой е народа на Данаил? Това са израеляните. Когато се разгледа думата определени в Strong Exhaustive Concordance, там е посочено, че основното й значение е да се отреже буквално, преносно, да се постанови или да се определи. Следователно, ако тези 490 години са отрязани, възниква въпроса: от какво са отрязани? От предишното, отново. Дойдох, за да ти дам разбиране, разбери видението. Точно така. А какво ще кажете, ако някой възрази? Всъщност не знаете къде се вписват тези 70 седмици в периода от 2300 денонощия. Може да са в края, може да са по средата, може и да са в началото. Как бихте отговорили на такъв човек? Няма никакво указание в текста, което да ги поставя някъде по средата. Добре? Освен това няма логика да бъдат и в края, защото първо Божия народ бива съден, а след това останалия свят. Следователно е логично 70-те седмици първо да се отнасят за твоя народ, а след това какво виждаме в Новия Завет? Евангелието отива при езичниците. Затова логичното заключение е, че 70-те седмици трябва да се намират в началото на периода от 2300 денонощия, а не в неговия край. Тогава виждаме това, което е типичното адвентно разбиране, пророчеството за 490 години, т.е. 70-те седмици. 70 по 7 правят 490 дни, по принципа ден за година 490 години. Те са част от периода на 2300 денонощия. Те са първата част от него. Мисля, че може да погледнем на това и по друг начин. Какво са очаквали Божиите хора? Те са очаквали Месията, да ги избави. А как са смятали, че ще ги избави? Мислили се, че ще изгони чуждите армии. Да, нашествениците и всички чужди завоеватели. Има две месиански пророчества, едното за първото пришествие, а другото за второто. Те са избрали пророчеството за второто пришествие, защото са желаели временно политическо освобождение. Но още от самото начало в Едемската градина е било необходимо да бъде принесена жертва. Тук вече навлизаме в темата за светилището. Започваме да разбираме Данаил 8.14. Светилището трябва да бъде очистено. Изведнъж пред нас се разкрива цялостната картина на службата в светилището, всичко, което се е извършвало в него през годишния цикъл. Тогава възниква въпроса: откъде трябва да започне всичко това? То трябва да започне с жертвата, трябва да започне с Пасхата, първия празник. Те трябва да отбележат началото на идването на Христос, за да извърши своето служение,
да стане жертва, а след това да продължи със своята свята служба в небесното светилище. А какво всъщност се пророкува тук? Да, имаме пророчество за време, но какво точно се предсказва в рамките на тези 490 години? Казва се, затова знай и разбери, че от излизането на заповедта да се възстанови и съгради Иерусалим до княза Месия. Ако разгледаме думата за Месия от еврейската дума Машиях, тя означава помазаник, така че текстът би могъл да се прочете и така. От излизането на заповедта да се възстанови и съгради Иерусалим до помазаника княза. Следователно, какво трябва да очакваме да видим в това пророчество? Кое е първото нещо, което ви насочва да търсите? Трябва да бъде царска личност, която е помазана. Водил съм разговори с евреи, те се опитват да свържат това с различни други личности, като казват: този помазаник княза може да е бил този първосвещеник или онзи първосвещеник. На практика те свеждат пророчеството до някаква историческа личност, без особено значение, а не до известна фигура. Но не мисля, че това е убедителен подход. Защото в 8 глава на Данаил, когато виждаме рога, който се разделя на 4, той съвсем ясно представлява Александър Велики. Тоест имаме една много значима историческа личност, представена само чрез един рог. При историческия метод на тълкуване на пророчеството трябва да намери изпълнението си в историята. Иначе се стига до лично субективно тълкуване. Затова не може помазаника княза да е някаква второстепенна историческа фигура. Това пророчество съвсем точно посочва времето, когато Христос е кръстен в река Йордан. Ако направим изчисленията и установим точно откъде започва и къде завършва този период. Но ако продължим нататък, най-важното тук е, че ни е дадена начална дата. От излизането на заповедта да се възстанови и съгради какво? Града Иерусалим. Но не става дума само за това. Споменават се също стената, улиците и всичко останало. Тоест описанието е много пълно. Говори се за действително възстановяване на целия град, а не само на храма. Ако отидем в книгата на Ездра, ще видим, че там са дадени няколко различни указа, които биха могли да отговарят на условието за заповедта да се възстанови и съгради Иерусалим. Първият е в Ездра 1 глава, указ за възстановяване на храма, в Ездра 6 глава същото установяване на храма, в Ездра 7 глава, която според мен най-добре отговаря на условията, съдържа заповед да се отиде в Иерусалим всички, които желаят да тръгнат, да се предоставят неограничени средства, да се украси Божия дом, да се поставят съдии и управители съобразно закона. Освен това, цялата глава е написана на халдейски, арамейски, а не на еврейски, както останалите части от книгата Ездра. Целият указ е предаден в пълния му текст. Ако отидете в Неемия 2 глава, ще видите още един вид разрешение. Неемия получава вест за тежкото състояние на Иерусалим след разрушаването и отправя молба към царя да му позволи да отиде и да го възстанови. По същество той получава устно разрешение. След това отива там и намира хора, които вече са били пристигнали 13 години по-рано. Тогава той им помага в изграждането на градската стена. Различните изследователи са се опитвали да свържат началото на пророчеството с различни укази, но всъщност само един от тях отговаря на условията, защото първоначалното пророчество говори за възстановяване и съграждане на Иерусалим. И стената е спомената. Следователно трябва да става дума за пълен указ. Тогава, ако отидем в Ездра 7 глава, виждаме, че всичко това става по времето на Артаксеркс, царя на Персия и по-конкретно през 7-та година от неговото царуване. Наистина ми се струва поетично, че в Ездра 7 глава 7 стих през 7-та година от царуването на цар Артаксеркс имаме тази последователност от 70 по 7, която води до Месията, който ще изкупи света. Това е удивително. Така стигаме до традиционното адвентно разбиране за пророчеството за 2300 денонощия. И когато казвам традиционно, имам предвид не само днес. Миналото дори в много издания на Библията Крал Джеймс, бележките в полето е била посочвана 457 година преди Христа като началната дата. Става дума за по-стари издания, като начална дата. Това не е било нещо оспорвано или смятано за спорно. По същество 490-те години започват през 457 година преди Христа и завършват през 34-та след Христа. А знаем, че последната 70-та седмица обхваща периода от 27 до 34 след Христа, като Месията е отсечен в средата на седмицата. Много евангелски християни не правят ли точно това със 70-та седмица?
Не ли преместват самия край на времето на практика, те разрушават цялото разбиране за това пророчество. Те напълно го прехвърлят бъдещето, като приемат, че юдеите ще получат втори шанс. Това се свърза и с бъдещия антихрист, дали ще го приемат или ще го отхвърлят. Тук обаче трябва да внимаваме и по отношение на липсата на нулева година. Става дума просто за една хронологична схема, която да го покаже нагледно. Понякога, когато казваме, че няма нулева година, хората не си го представят визуално. Ако мислите за числото, когато преминавате от отрицателно към положително, броенето върви така 2-3-1 и след това започва отново с 1-2-3. Това, когато прибавите 483 години, т.е. 69 седмици към 457, стигате до 27, а не до 26-та година след Христа. Тогава, може би най-важният въпрос е как правилно стигаме до 457 година. Защото има много хора, които смятат, че началната дата на цялото това пророчество е друга. Джеймс, как стигаме до 457 година? Един от най-важните елементи тук е следния. Ако приемаме, че указа в Езра 7 глава е този, който изпълнява пророчеството и разглеждаме царуването на Артаксеркс, по-конкретно 7-та година от неговото управление, тогава трябва да знаем кога е започнало то. И има няколко свидетелства, които ни дават представа за това. Тук имаме няколко клинописни плочки, които ще разгледаме. Едната от Британския музей 32234, която съдържа астрономически данни относно времето, когато Ксеркс е бил убит и на престола се възкачва неговия син, Артаксеркс. Важно е да се разбере, че момента, когато това събитие се случва, представлява годината на възкачване, 465 преди Христа. Следователно, първата му официална година на царуване е 464 преди Христа, а 7 години по-късно стигаме до 457. Тази плочка съдържа астрономически данни, които могат да бъдат проверени чрез изчисления и които са подробно обсъждани в научната литература. Те посочват 465 като годината на възкачване на Артаксеркс, но това не е единственото доказателство. Когато ми разказа за тази плоча, след това и за някои от другите плочи, до които ще стигнем след малко, направо се запалих да чета за тях. Наистина удивително. Да, това, което виждате, се съхранява в Британския музей. Всъщност плочката не е изложена. Пази се в някои от складовете помещения на музея. Това са записки на вавилонски астрономи. Те описват наблюденията си на небето. Записват данни за затъмненията, които са наблюдавали. Докато следят нощното небе, отбелязват различни астрономически явления. И един от тях просто добавя една кратка бележка. Месец 5, ден 14, Ксеркс беше убит от своя син. Да, като историческа бележка за съответната година. Намерих една статия от 2016 година. Колкото мога да преценя, автора не е адвентист, а просто изследовател. Статията се прави опит да бъдат определени астрономически данни за затъмненията от тази плочка и се обсъждат резултатите. Имало един критик, който твърди, че тази плочка всъщност подкрепя 475 година преди Христа, като годината, в която Ксеркс е бил убит от своя син. Но автора на тази статия опровергава това твърдение. На слайда съм показал началото и заключението на статията, като съм ги събрал заедно. Наистина е много увлекателно четиво. Заключението, до което автора стига е следното. Първо цитира критика, а след това казва: трябва да е очевидно, че между двете предложени години общо приетата дата 465 преди Христа е много по-съвместима с данните от плочката и с известната вавилонска практика за астрономически наблюдения и календарно летоброене, отколкото 475. Не бива също да забравяме, че ако насила нагодим астрономическите наблюдения към алтернативни години, ще трябва да пренастроим и всички останали наблюдавани астрономически данни, за да се впишат в тези нови години. Да, защото тогава цялата историческа хронология ще бъде изместена. Древното небе е като старинен, но все още работещ часовник. Ако надраскаме циферблата му и разместим всички числа според собствените си предпочитания, той вече изобщо няма да може да ни показва времето. Така че общо приетата дата е правилната година. И какво е записал между другото този вавилонски астроном? Вярвам, че по Божие провидение е отбелязал: Ксеркс беше убит от своя син. Това означава, че годината на възкачването на Артаксеркс, неговата година на възцаряване, неговата непълна първа година е 465 преди Христа.
След това първата му официално броена царска година е 464, а седмата му година е 457 преди Христа, когато е издаден указа в Ездра 7.7. Това е само едно от доказателствата. Точно така, едва започваме. Но за тези неща почти не се говори. Аз лично не съм виждал почти никой да обръща внимание на тези плочки. А според мен те заслужават много по-голямо внимание, защото сякаш самите камъни свидетелстват, посочвайки с удивителна точност пророчествата, което води към адвентното движение. Наскоро разговарях с един преподавател по археология и обсъждахме значението на тези находки и според мен е наистина впечатляващо да видим как археологията оформя разбирането ни за библейските пророчества и за Библията като цяло. Тук всъщност стоят цели астрономически изчисления. Но Джеймс ти спомена, че има още няколко клинописни плочки. Какво ще кажеш за тях? Да, това са други плочки, които също са били изследвани и коментирани. Те също сочат към 457 като седмата година от царуването на Артаксеркс. Те съдържат допълнителни данни за движението на Луната и други астрономически събития, отбелязани през същия период. Това са източници, които всеки може сам да намери в интернет, да потърси и да види. Отново виждаме още едно доказателство. Нека продължим нататък. Мисля, че тази плочка беше VAT 5047 и тя също представлява едно доказателство, за което разполагаме с превод. По тази тема е написано изключително много. Ако навлизаме подробно във всяка отделна плочка и всеки конкретен артефакт, това би било отнело повече време, колкото позволява настоящата презентация. Има основателна причина в миналото в много издания на Библията тази дата да е била отбелязана в бележките в полето. Тя не е била предмет на спор. Джеймс, ти също спомена нещо за юбилейните години. Да, това е една интересна плочка, която открих. BM 21946. Ако погледнем Езикиил 1.1, там се казва в 30-та година. Според мен, това е 30-та година от юбилейния цикъл, която съответства на 5-та година от пленничеството на цар Йоахин. Тази плочка представлява доказателства, че 5-та година от пленничеството е било около 594 преди Христа, което означава, че самото пленничество е започнало около 597 или 598. Това е била 7-та година от царуването на Навуходоносор. Ако 30-та година от юбилейния цикъл е тогава, следващата юбилейна година би се паднала около 574. 12 юбилейни цикъла по-късно стигаме до 27 след Христа, когато Христос се изправя и проповядва. Духа на Господа е върху мен, защото ме е помазал да благовестявам на бедните. Изпратил ме да изцелявам съкрушените по сърце, да проповядвам освобождение на пленниците, проглеждане на слепите и свобода на огнетените. Така в Лука 4 глава, през 27 след Христа, Христос буквално се изправя и обявява юбилейната година. Тоест тази плочка по същество ни дава последователността на юбилейните години, кога започват и кога се падат. Да, когато свържем Езикиил 1 с данните от тази хроника, изглежда, че тя ни дава добра представа кога е била 5-та година от пленничеството на цар Йоахин. Имам и един въпрос относно юбилейните години. Искам да го повдигна, защото знам, че има хора, които броят юбилейните години, опитвайки се да определят кога ще дойде Христос. Как би отговорил на това? Виждаме юбилейните години тук в Езикиил 1, а след това и Христос 12 юбилейни цикъла след 574 година. Знаем, че не би трябвало да правим това. Въпреки това, подобни идеи се срещат и сред адвентистите. Не са широко разпространени, но се появяват в определени среди. Как би отговорил на този въпрос? Пророческите писания посочват, че след 1844 вече няма да има вест, основана на определене на време. Никога повече няма да има такава вест. Затова смятам, че хората, които се опитват да обвържат тези неща с конкретни дати, прекрачват границите и не се съобразяват с пророческото свидетелство. Библията е съвсем ясна, в нея се казва, а за онзи ден и час никой не знае. Мисля, че в момента, който започнем да се опитваме да определяме времето чрез пророчества, напускаме същността. На нас ни е дадена привилегията да ускорим неговото идване. Това означава, че то не е фиксирано към някаква конкретна дата. Това зависи от други неща. И ако зависи от други неща, тогава не можем непременно да определяме чрез юбилейните години, нали? Мисля, че трябваше да го споменем. Джеймс, разкажи ми за папирусите от Елефантина. Как и те ни помагат да потвърдим датата 457 преди Христа. Това е още едно доказателство, което учените са изследвали.
Те са го използвали, за да определят кога е започнало царуването на Артаксеркс. Само го споменавам като насока за нашите зрители, за да могат сами да го проучат и да се задълбочат в темата. По-конкретно става дума за папирусите от Елефантина AP6. Има изследвания и обсъждания, които показват как това доказателство сочи към същия период от време. Няма да навлизаме в подробности по тази тема тук, но само я споменаваме. Доколкото разбирам обаче, това доказателство не е напълно безспорно, защото част от папируса липсва. Затова изследователите са се опитали да възстановят липсващия текст въз основа на разстоянията между редовете и по този начин са направили своите предположения. Следователно не казваме, да, това е абсолютно сигурно единствения възможен извод. По-скоро казваме, че това е още едно доказателство. Когато излезем навън с телефона си и използваме GPS, той не се свързва само с 3 спътника, а с 15 или 20. Именно така се определя точното ви местоположение. По същия начин смятам, че са необходими множество независими доказателства, за да знаем с увереност, че сме стигнали до правилното заключение. След това разполагаме с канона на царете на Птолемей. Той представлява списък на владетелите, използван от древните астрономи, който е бил запазен от астронома Клавдий Птолемей. Това е от преди около 2000 години. Той съдържа както астрономически данни, така и списък на различните царе. За всеки от тях са посочени годината на възкачването му на престола и годината на неговото царуване. Когато проследите този списък, може да извършите много точни изчисления. Интересното е, че списъкът стига толкова много назад във времето. В него се срещат имената като Набопоасар и Навуходоносор, така че може да се върнете чак до тях и да правите хронологични изчисления. Ако не греша, мисля, че именно от тук Урая Смит извежда разбирането си за 457 година преди Христа. Отново виждаме, че има множество независими отправни точки, чрез които можем да потвърдим тази дата. Джеймс, кое е изследването, което откри и което съдържа канона на царете на Птолемей? То е достъпно в интернет. Там е публикуван този списък и може да видите Артаксеркс Лонгиман, като е посочена 465 преди Христа, като година на неговото възкачване на престола. Добре, отново 465 съвпада напълно, този път без да използваме клинописната плочка. Добре, след като вече забрахме няколко независими доказателства, трябва да отбележим, че има и хора, които приемат други дати, но те обикновено не разполагат с толкова много независими източници и различни начини да достигнат до тях. Може да имат едно единствено доказателство и да кажат, това е правилната дата. Но въпросът е, разполагате ли с множество независими доказателства, които всички сочат към една и съща дата? И следващия логичен въпрос е, как всъщност изчисляваме кога Исус е бил кръстен? Начина, по който обикновено го показваме, чрез Лука 3.1. Кръщението на Исус е описано по-нататък главата, но тя започва с много конкретни хронологични данни. 15-та година от царуването на Цезаря Тибери, когато Пилат Понтий беше управител на Юдея, а Ирод четверовластник в Галилея и брат му Филип четверовластник в Итурейската и Трахоницката област и Лисани четверовластник в Авилиния. Защо цялата тази информация е включена в глава, която говори за кръщението на Исус? Това са изключително подробни исторически сведения. Римските архиви са едни от най-добре запазените. Колкото по-назад се връщаме в историята, толкова по-трудно се намират надежди и сведения. Да, имаме канона на царете на Птолемей, но римляните са били изключително добри във воденето на исторически записи. Изчислението е съвсем просто. Имаме 15-та година. Знаем, че управлението на кесар Тиберий започва през 12-та след Христа, добавяме 15 години към 12 и стигате до 27 след Христа. Но тук не става дума само за Тиберий. В текста са споменати и всички останали управители на тази област. Ако проверите римските исторически записи и видите кога всеки от тях е вземал своята длъжност, всички те сочат към същия период. По-точно към същото време, а не просто към същата година. Така че Лука 3.1 буквално имаме едно благовдъхновено историческо отбелязване на времето. Друг начин да стигнем до същата дата, който според мен е много интересен, е чрез Евангелието от Йоан. Исус е кръстен в Йоан 1 глава. Още в следващата глава той разговаря с юдеите и им казва: разрушете този храм и за 3 дни ще го издигна. Юдеите му се пресмиват и казват: 46 години се градеше този храм, а ти за 3 дни ли ще го издигнеш? Интересното е, че в юдейски древности Йосиф Флавий пише:
Ирод в 18-та година от царуването си, след вече споменатите събития, предприе едно велико дело – да изгради наново Божия храм. От римските исторически записи знаем, че годината на възкачване на Ирод е 39-та преди Христа, първата му официална е 38-та. Следователно, 18-та година от неговото царуване, когато започва строежа на храма, е 20-та година преди Христа. А ако прибавим 46 години, до коя дата стигаме? До 27 година след Христа. Джеймс. Тук имаме и някои доказателства, свързани с разпятието. Разбира се, това е средата на седмицата, последната 70-та седмица от пророчеството. Но разкажи ни за тези монети. Какво представлява актийското летоброене? За какво свидетелстват тези монети? Да, тук имаме монети, които обозначават Алфа или първата година от царуването на Тиберий, като 45-та актийска година, считано от битката при Акциум на 2 септември 31 година преди Христа. Това е била известна битка. Всъщност тя се загатва и в Даниил 11 глава. В нея участват личности като Клеопатра и други. Това, което виждаме тук е, че първата година от царуването на Тиберий съответства на 45-та актийска година, което ни отвежда към 14-та година след Христа. Само няколко години по-късно Гама или третата година от неговото царуване съответства на 47-ма актийска година, което се пада през 16-та година след Христа. Следователно, ако знаем, че първата официална година от царуването му е 14-та година след Христа и прибавим 15 години, отново стигаме до 27 година след Христа. Това е още един начин да се достигне до 27 година след Христа, като се използва юдейското инклюзивно летоброене, т.е. без година на възкачване. Така че това по същество отново използва информация от Лука, за която ти говореше преди малко. Двата подхода се основават на едни и същи исторически сведения, но тук вече разполагаме с действителни монети, които са били открити при археологически разкопки. На тях са отбелязани Алфа първата година и Гама третата година от царуването, така че можем да ги използваме като историческо доказателство. Когато стигнем до римския период, историческите записи и археологическите доказателства са много по-добре запазени. Това прави хронологията значително по-ясна. Една книга, която съдържа още информация по този въпрос е "Бог се грижи" от Марвин Максуел. В нея има много по-подробно разглеждане на тези дати и на начина, по който се достига до тях. Джеймс, сега ще ти предам думата. Бих искал да ни преведеш през историческите събития. Ако можеш, отвори материала на твоя компютър и ни го покажи. Разполагаме с няколко еврейски тълкователи от 9-10 век, които всъщност са тълкували Даниил 8.14 като 2300 години. Тук са посочени имената на някои от тях. Успяхме да намерим трудовете на един от тях, Раши, които са достъпни в дигиталната библиотека на Ватикана. За съжаление, понеже ръкописът е написан на ръка, не е лесно за разчитане. Но разполагаме с цитат от неговия труд, в който той изчислява 2300 денонощия като 2300 години. Разбира се, за това има библейски основания. Езекиел 4.6 и числа 14.34. Принципа ден за година вече е бил установен. Имало и други тълкователи през историята. В дигиталната библиотека на Ватикана се намират и трудовете на Арналдо де Виланова. Той пише: за 2300 дни трябва да се каже, че по дни се разбират години. Той е бил лекар, който за времето си е бил новатор и е насърчавал вегетарианското хранене и миенето на зъби. Така че е бил и здравен реформатор. Друг такъв изследовател е Николай Козански. Тук виждаме негов труд, в който, макар да не определя правилно началната и крайната дата, все пак прилага принципа ден за година. След него има и други, които възприемат същото разбиране. Така постепенно това се превръща в преобладаващото тълкование на книгата Даниил. Ако се замислите, това напълно изключва Антиох Епифан като изпълнение на пророчеството в Даниил 8 глава. Николай Козански е немски католически епископ и изключително разностранен учен, философ, богослов, юрист, математик и астроном. Нека обаче разгледаме и други примери. Тук имаме ръкописните записки на сър Исак Нютон относно 2300 години. Разбира се, Нютон е смятал, че този период не
приключва преди 2132 година, нито след 2370 година. Т.е. той не е разбрал правилната начална дата – 457 година преди Христа. Въпреки това е схванал важния принцип, че 2300 денонощия представляват 2300 години. Знаете, той е създателя на математическия анализ. Мисля, че вероятно е разбирал нещо от числа. Да. Нека разгледаме и Уилям Уистън. Отново виждаме човек, който е пазил съботата и е разбирал 2300 денонощия като 2300 години. Неговите трудове също са достъпни онлайн. Интересното е, че той наследява Исак Нютон като професор по математика в Кембридж. Имаме също Уилям Шърман през 1676 година, който също пише за 2300 години. След него Филип Бъртън заявява: без съмнение 2300 дни трябва да се разбират в съответствие с стила на Данаил и други подобни места, не като буквални дни, а като пророчески дни, т.е. години. Друг християнски автор през 1786, който също говори за 2300 години. Джозеф Палмар, Джеймс Първес, Томас Муди, Бевърли през 1684 година също. След това идва Йохан Алберт Бенгел. Той също приема, че периода представлява години. Освен това прилага принципа ден за година и към 1260 дни от книгата Даниил и правилно ги свързва с приключването им малко преди 1800 година, именно през 1798 година, когато настъпва загубата на папската политическа власт. Но той също така разбира 2300 денонощия като 2300 години. Самуел Осгуд, след това виждаме Йосеф Якоб 1705, Кич 1689, Дейвид Дик 1799, Требнер 1794, библейски коментар от 1693, Кларк 1694, Джон Финслейгън 1797, Бенджамин Холуей 1753, Пресбетер 1753, Маруик 1728 година и накрая Функ 1564 година, което е особено интересно, свързва началото на периода именно с 457 година преди Христа. Така че, макар някои да са достигали до различни начални дати или да са използвали различни аргументи, имало и такива, които са стигнали до извода, че 457 година преди Христа е правилната начална дата. Епископ Патрик отново прилага принципа ден за година. Петри 1770. Тук може да видите, че той пише 2300 вечери и утрени. След това свързва този период с годините и с раждането на Христос. Джеймс Пачино 1789. Отново го свързва с години. Особено важен е Ханс Улт, защото той разглежда въпроса дали 70-те седмици се намират в началото, средата или края на периода от 2300 дни. Той пише: 70-те седмици се отнасят до ежедневната жертва и представляват първата част от периода на 2300 дни. В края на тези дни светилището ще бъде очистено. Много виждаме Требнер, а след това и Evangelical Magazine 1804, които също тълкуват пророчеството като 2300 години. Следват Уилям Дейвис Къминс 1810 и Christian Observer, където се казва, че 2300 години достигат до 1843 година. Имайте предвид, че това е написано през 1810, приблизително 30 години преди Уилям Милър да започне да прави своите по-задълбочени изследвания и да популяризира тези заключения. Това разбиране, че пророчеството достига до 1843 година, показва, че Уилям Милър не е бил единствения, който е стигнал до тази идея. Всъщност това вече е било широко разпространено разбиране. Така че това не е просто някаква любима теория на адвентизма. Ако си християнин, приемаш пророчеството за 70-те седмици. Тук е представена схемата за 2300 години. Периода започва тук. От него са отрязани 70-те седмици или 490 години за твоя народ. Ако не приемете това, тогава кога е дошъл Христос? 490 дни след 457 година. А когато към това добавите и факта, че Даниил 8 и 9 глава са свързани помежду си, чрез езика на текста, чрез обяснение на видението, както и всичко, което току-що ни показа Джеймс,
че толкова много тълкователи са приемали 2300 денонощия като 2300 години, картината става изключително ясна. И най-важното е, че когато разгледате всички тези източници, които току-що показа, става ясно, че не става дума за един или двама души. Това е било широко разпространено протестантско разбиране. На практика това е било общо приетото тълкование. Принципа ден за година не е нещо уникално за адвентизма. Разбирането за 2300 денонощия като 2300 години също не е уникално за адвентизма. Разбирането, че 490 години са част от периода на 2300 години, също не е уникално за адвентизма. Идеята, че те представляват първата част от периода на 2300 години, също не е уникална за адвентизма. Но продължи Джеймс, Morning Watch 1833, указа на Артаксеркс за възстановяване на юдейската държава. Но виждаме това изчисление с ден година. Тук началната дата отново е 457 преди Христа. Да, и в Мексико през 1835, но виждаме същото разбиране, че пророческите дни представляват години. Адам Худ Бъруел, още един изследовател, Хайнрих Рихтер, също 2300 години. След това идва епископ Уилсън и той достига до заключение близко до 1844, като смята, че периодът ще завърши около 1847 година. Всички тези хора са част от един дълъг списък изследователи, които са направили тази връзка и са приели това тълкование. И Алекс мисля, че тук е подходящ момент да спомена няколко таблици. Само накратко, те представляват всички тези личности като изследователи от 19 век, застъпващи пророчеството за 2300 години. В тях може да видите коя начална дата са приемали, коя крайна дата са изследвали и как са разбрали периода от 2300 дни. Става дума за голям брой изследователи. Както виждате, това е било широко обсъждано, повечето от тях са стигали до заключението, че край на периода е някъде през 40-те години на 19 век. Само искам да кажа нещо съвсем накратко, защото със сигурност ще се намери някой, който да попита добре, но как стигате до 22 октомври. Една от причините адвентистите да стигнат до тази дата е свързана с ечемичната жетва. Те следвали Караимите. В Второзаконие 16.9 се казва: както се тури сърпа на житото, започни да броиш 7 седмици. Тоест годината започва да се изчислява от момента, когато озрялото жито било готово за жатва. По това време караимите прибирали реколтата по-късно от равинските юдеи. Те дори обвинявали равинските юдеи, че ядат зърно, което още не е било достатъчно озряло. Имаме и едно историческо свидетелство. Колман от American Biblical Repository пише: по време на празника не съм виждал около Йерусалим нищо, което да прилича на озрели житни класове. Каримските юдеи празнуват по-късно от равинските, защото се ръководят от Авив, и обвиняват последните, че по време на този празник ядат квасен хляб. Именно към това се обръщат адвентистите през 1843 и 1844 година, когато тези събития се развиват. Те се позовават на караимското изчисление, а не на равинския календар след Хилел, който вече е бил фиксиран. Вместо това следват начина на определяне на календара според озряването на ечемичната реколта. И само ще добавя накратко следното. Това е нещо, което трябва да имат предвид всички, които днес се опитват да спазват празничните дни. Ако няма човек, който да определи кога е озряла ечемика, къде ще знаете на коя дата всъщност се пада празник, освен ако не следвате нечия човешки календар? Кой отглежда ечемика? Това е добър въпрос, но има и друг. Кой определя кога е озрял и на кое място определя това? Защото озряването е трябвало да се определя в района на Йерусалим, нали? Точно така, да. Логично е да е било около Йерусалим. Следователно, ако някой познава евреин, който успешно е водил непрекъснати записи за озряването на ечемичната реколта в района на Йерусалим през последните 200 години, и отново всичко се свърза с Йерусалим. Точно така. Очевидно тук възникват и някои затруднения. Ето още едно доказателство, което отново свързва всичко с озряването на реколтата. Това е било широко разпространено разбиране по това време. Публикувано е в Science of the Times. По това време те са разполагали с доказателства, кога реколтата е била озряла, и въз основа на това са стигнали до месец октомври, като времето, в което се пада деня на умилостивението. Да, 22 октомври. А що се отнася до разликата между церемониалния закон
И моралният закон, Елън Уайт казва следното. Само ще го спомена, понеже говорихме за спазването на празниците. Тя казва съвсем ясно. Има мнозина, които се опитват да смесят тези две системи, като използват текстове, говорещи за церемониалния закон, за да докажат, че моралният закон е бил премахнат. Но това е изопачаване на писанията. Разликата между двете системи е широка и ясна. Церемониалната система се състоеше от символи, сочещи към Христос, към Неговата жертва и Неговото свещеничество. Този обретен закон с неговите жертви и наредби трябваше да бъде изпълняван от евреите, докато образа срещне изпълнението си в смъртта на Христос, Божия агнец, който носи греха на света. Тогава всички жертвени приноси трябваше да престанат. Именно този закон Христос отстрани, като го прикова на кръста си. Колосяни 2.14. Но относно закона на 10 заповеди, псалмиста заявява: До века, Господи, Твоето слово е утвърдено на небесата. Псалом 119.89. Сам Христос казва: Не мислете, че съм дошъл да разруша закона. Истина ви казвам, като прави това твърдение по възможно най-категоричен начин, докато премине небето и земята, нито една йота или една чертица няма да премине от закона, докато всичко не се сбъдне. Матей 5.17-18. Тук той учи не само какви са били изискванията на Божия закон тогава и преди това, но и че тези изисквания ще останат сила, докато съществуват небето и земята. Божия закон е толкова неизменим, колкото и неговия престол. Така че, когато днес има хора, които се опитват да спазват празниците, отново възниква въпроса: ако нямате начин да определите кога е озрял ечемика и същевременно следвате това, което Елън Уайт казва, където тя прави съвсем ясно разграничение, че церемониалният закон е бил сила до Христос. Края на краищата завеста в храма се раздра отгоре до долу, което означава края на земната система от церемонии. Другия резултат от всичко това е, че се появява и една противоположна реакция. Хората започват да отбягват дори изучаването и разбирането на 2300 денонощия и на всички тези теми, защото се страхуват, че това ще доведе до подобни крайности. Така дявол е намерил много хитър начин да накара хората да кажат: нека не говорим за празниците, да не говорим за Деня на умилостивението, да не говорим за тези неща. Нека се съсредоточим повече върху Новия завет и да не разглеждаме как Стария и Новия завет са свързани помежду си, защото когато започнем да ги свързваме, ще се появи фанатизъм. Но отново ни е казано, че настоящата истина е да разбираме светилището и 2300 денонощия. Като говорим за това разбиране, какъв е нашия дълг Деня на умилостивението? Мисля, че част от отговора се вижда смирението и покаянието, които са проявявали тогава. През 1843 година хората хвърляли тестета карти в езерата или ги изгаряли. Помислете само за видеоигрите днес или за някои от видеоигрите, които хората играят. По това време това би се смятало за порок, подобно ходене в кръчма, пиене, хазарт и други подобни неща. Това е свенска биета, шведската пчела. Тук се казва, че голям брой пророчици на възраст между 10 и 12 години са появявали в различни енори. Те твърдели, че получават откровение от Святия Дух, че са посещавали небето и ада, че са виждали бъдещето след смъртта, предсказвали са близкия край на света и са проповядвали покаяние и обръщане към Бога. Така че по това време на много места се случва подобни неща. Интересно е да прочетем този конкретен разказ. Възлюбени, благословени приятели, бих искал тази вечер да ви кажа още няколко думи на увещание. О, да се покаяте, но нима сърцето ви все още не е същото толкова закоравяло. Слънцето отново залезе. Кой знае на чия глава ще изгрее отново. О, велики и страшни ден на съда. Покайте се, възлюбени, благословени приятели. О, ако само бяхте повярвали на вашите проповедници. Но вижте, вие никога не направихте това, което ви казваха. Затова Бог трябваше да изпрати този призив към покаяние. Много хора били потикнати да се отрекат от греха. Само в рамките на 2 седмици 70 производители на спиртни напитки заявили, че повече няма да се занимават с дестилиране. Това било публично споменато от пастор Бексил. Хората буквално са отказали от своите пороци. В един от разказите се споменава човек, който бил под влиянието на Святия Дух, не може по никакъв начин да бъде прекъснат или възпрепятстван. Дори ако му запушат устата и носа, това не можело да го спре, дори ако това застрашава живота му. Доктор Шелдберг дава следното медицинско свидетелство, което споменахме по-рано. Никой безпристрастен човек не може да каже, че това е дело на Сатана. Виденията и тези гласове относно небето и ада всеки може да тълкува според собственото си разбиране.
Така че тук ясно се вижда, че е имал дълбоко покаяние. Това не е било нещо, което се е случило само около Уилям Мюър в Съединените щати, е било глобално движение. Да, което е провъзгласявало, че края на света е близо, че трябва да се покаем и да подготвим живота си. Именно това са били задълженията на Божия народ, деня на умилостивението, да смири душата си и да се покае за всеки грях. Бих казал, че днес повече от всякога наш дълг е, когато виждаме как последните събития от библейските пророчества се изпълняват, да направим същото и да се запитаме, покаяли ли сме се за всеки грях, затворени ли са нашите дистилери, какъвто и порок или грях да имаме в живота ни, изгорили ли сме своите карти, избавили ли сме се от тях, премахнали ли сме идолите от живота си, всичко онова, което ни разделя и отдалечава от Бога. Добре, току-що приключихме с разглеждането на Даниил 8.14. Там се казва, до 2300 денонощия, тогава светилището ще се очисти. А единственото очистване на светилището, за което знаем до този момент от писанието, е описано в Левит 16 глава, където се говори за деня на умилостивението, който се извършва веднъж годишно. Андрю, може ли да ни дадеш общ преглед от птичи поглед на това какво се е случвало? Деня на умилостивението. Деня на умилостивението всъщност е извършвало нещо различно от всичко останало през годината. Това е било годишното служение. Докато през цялата година греха символично влиза в светилището, това е бил деня, в който светилището трябва да бъде очистено от греха, той да бъде премахнат от него. Но греха не е само бил премахван от светилището. След това той бил изповядван върху козела за отпущане, който представлява Сатана. Така че деня на умилостивението бил деня на съда, деня, в който греховете били отстранявани и поставени върху главата на Сатана. Преди това греховете били изповядвани и символично пренасени в светилището чрез различни жертви. Те влизали в светилището, но в този ден трябвало да го напуснат. Този ден бил най-тържественият ден в цялата еврейска година. Затова той бил ден на смиряване на душата и на дълбоко покаяние. Това бил деня, в който всеки молял Бога за чисто сърце. Подобно на Давид в Псалом 51, който се моли: заличи престъпленията, пораси ме си сопи, ще бъда чист. Точно такава трябва да бъде преживяването на Божия народ. Ако все още сме погълнати от нашите игрички, тогава не преживяваме тази подготовка, чрез която Исус да заличи греховете ни, за да бъдем готови да преминем през съда. Защото ще има хора, които ще бъдат живи, когато това се случи. Това ни връща към основната причина, поради която сме тук – да подготвим света за края на света. По края на одеждата на просвещеника имало звънчета и нарове, така че когато се движил, можело да се чува. След това той вземал два козела – козела за Господа и козела за Азазел, козела за отпущане. Заковал козела за Господа. Тук има нещо особено, защото върху козела за Господа не били изповядани грехове, защото той представлявал лично Господа. Това бил Господния козел, в него нямал грях. Трябвало е по някакъв начин да бъде представен безгрешността на Христос. Не само чрез съвършенството на всички жертви, не само чрез съвършенството на свещениците, които външно представили духовните реалности. Трябвало да има един невинен живот без грях, който доброволно да бъде положен за нас. След това козела за Господа бил внесен вътре и с неговата кръв се поръсвало завесата, умилостивилището и всички принадлежности на светилището. Службата започва отвътре и постепенно се предвижвала навън чак до олтара в двора. След това греховете били изповядвани върху козела за Азазел, който бил отвеждан в пустинята. Самото отвеждане на козела отнемало няколко дни, а след това били необходими още няколко дни, за да се върне човека, който ги бил отвел. Затова празника на шатрите започва 5 дни по-късно. Последователността е следната. Празника на тръбите, след това веднага идва деня на умилостивението, а след него има 5-дневен промеждутък, за да бъде козел отведен в пустинята и човека, който го отвел, да се върне. Даниил 8.14 казва: светилището ще се очисти. Уилям Милър погрешно е тълкувал, че земята е светилището. Това е било много разпространено погрешно разбиране. На практика целият протестантски свят в Америка, а и на други места е приемал, че светилището е земята. По същество това е било просто предположение. Но когато се върнете към Библията и започнете да изследвате какво означава думата светилище, откривате, че в Новия Завет се говори за небесно светилище. И тогава, след голямото разочарование, когато, докато разговарят в едно царевично поле, осъзнават: не става дума за земята, става дума за небесното светилище. Мисля, че едно нещо, което не бива да забравяме, е колко голямо място в писанието е отделено на деня на умилостивението. Колко много се говори за него, колко текст е посветен на този ден.
Не става дума само за няколко мимоходом споменати стиха. Има цели глави, които са изцяло посветени на този единствен празник. Това показва колко важно значение има той. Левит 16 и 23 глава. Когато просвещеника преминава от двора в святото място, а след това в пресвятото място, извършвайки ходатайствената служба, и след това излизал, израеляните потомци били събрани около светилището. Те слушали, смирявали душите си, молили се и постели. Те не вършили никаква работа. За тях това била събота, церемониална събота и смирявали душите си. Какво означава тогава за нас да живеем в преобразния ден на умилостивението? Мисля, че това започва с нашето следване чрез вяра. Образно казано, да слушаме звънчетата на Христос, докато Той се движи в небесното светилище. Точно така е. Мисля също, че това означава, че не можем непрекъснато да постим, разбира се, защото живеем в деня на умилостивението още от 1844 година. Живеем във времето на съда. Това е добър момент, който отбелязваш. Ние живеем във времето, когато съда е започнал, но нашия личен съд все още не е настъпил. Затова сега е времето за подготовка. И има още един начин да погледнем на празниците. Можем да ги разглеждаме като учител, като образ, който ни помага да разберем изпълнението му. Изпълнението е, че Христос сега заличава греховете в небесното светилище, първо на починалите, но ние трябва да бъдем готови за съда на живите. Как се подготвяме за деня на умилостивението? Имам предвид действителния момент на съда. За всеки човек има определен ден, определен момент, в който ще стане на съд. Ние живеем във времето на този ден. Подобно е на израза времето на края. Това още не е самия края, времето, което го предшества. Израел пазеше празника на тръбите. Какво правеха по времето на празника на тръбите? Събираха се заедно. Неемия 8 глава се казва, че всички се събираха като един човек. След това четяха Божието Слово и го изучаваха. Именно това трябва да правим. Това върви ръка за ръка с призива да смирим душите си, като се смиряваме пред Бога. Това е време за подготовка. Точно това показаха слайдовете, които видяхме по-рано, че тогава света се е подготвил за това. Подобно движение е имало по целия свят. Хората се смирявали душите си, отказвали са се от различни неща. Въпросът е къде сме ние днес. Мисля, че като хора, на които е поверено разбирането на тази истина, ние носим отговорността не само да я разбираме, но и да живеем според нея. Това е единствения начин действително да предадем тази вест, като я живеем. Имаме и схема, която показва хронологията. В нея говорим за образа и неговото изпълнение. В епохата на благовестието всеки разбира периода от кръста на Голгота до второто пришествие. Ако поставим празниците върху тази времева линия, започваме с Пасхата и стигаме до празника на шатрите. Започваме с първия празник, а завършваме с седмия празника на шатрите. Пасхата сочи към кръста, това е добре известно. Второто пришествие съответства на празника на шатрите. Тогава ще бъдем с него отново и Бог ще обитава с народа си. Ако разгледаме първите 4 празника, виждаме, че тяхното изпълнение е ясно представено в Новия Завет. Пасхата се изпълнява в разпятието на Христос. Следва празника на безквасните хлябове, след това идва празника на първите плодове. След това се отброяват 15 дни и стигаме до Деяния 2 глава, когато Святия Дух се излива на 6-я ден от месец Сиван. Точно тук е святото място, отворено небесното светилище. След това разглеждате есенните празници и ги съпоставяте с това, за което току-що говорихме. Имате празника на тръбите. Тук съм го отбелязал условно като периода, когато тръбите започват да звучат силно, да кажем приблизително между 1840 и 1944 година. Всъщност това започва по-рано, но именно в този период движението набира най-голяма сила, особено през последните няколко години. Денят на умилостивението започва на 22 октомври 1844 година. Когато погледнете тази схема, помислете и за 70-те седмици и за 2300 денонощия. За да има Пасха, първо трябва да дойде помазаника. След това той трябва да бъде отсечен средата на седмицата. Ето ги 70-те седмици, след това продължаваме до края на 2300 денонощия. Виждате, че както Пасхата е свързана с деня на умилостивението, така и 70-те седмици са свързани с 2300 денонощия, когато светилището трябва да бъде очистено. Не може да разделите тези неща едно от друго. Именно това е толкова прекрасно в Стария Завет и в службата на светилището. Те ни дават рамките за разбиране. Има един красив цитат от книгата Притчи Христови, който казва: Евангелието е ключа, който отключва светилището. Но аз бих добавил следното: светилището, то е Стария Завет и това, което закрепва Евангелието на неговото място. Не може да промените Евангелието, нито неговото значение, нито това, което извършва, защото Стария Завет ви показва точно какво се случва.
Сега обаче има един важен момент. По време на деня на умилостивението, ако деня приключеше, а в стана все още имаше грях, този човек биваше отсечен от стана. Когато приключи благодатното време, който е праведен, нека върши правда още. А който е неправеден, нека върши неправда още. Идва момент, когато всичко приключва. Тук някои хора задават следния въпрос. Христос ще усъвършенства характера ни при второто пришествие. Той ще ни промени, това е прославянето. И тогава всъщност ще промени характера ни. Но моят въпрос към скептиците е следния. Покажете ми от това тук. Покажете ми от веста за светилището как човек може да продължи да получава прощение за греховете си, след като деня на умилостивението е приключил. Защото ако това е възможно, логично би трябвало да има нова жертва. Какво тогава? Има ли втора Голгота, втори Спасител, второ Възкресение, втора Петдесятница, втори празник на тръбите, втори ден на умилостивението? Следователно, ако в образа човек е бил отсичан от стана, той в изпълнението, когато благодатното време приключи и деня на умилостивението завърши, а това става преди Христос да дойде в облаците на славата, тогава всяко прощение на греховете престава. Не става въпрос за това, че човек е оставен сам с думите успех. Не, но вече няма ходатай. Ако правилно разбираме тази вест и правилно разбираме светилището, трябва да стигнем до момента не със собствени сили, а чрез покоряване на Бога. Все пак има и нещо, което се изисква от нас. Има нещо, което трябва да направим, а именно да се предадем напълно. Трябва да стигнем до състояние, което вече не грешим. Мисля, че това е нещо, за което дори не сме се осмелявали да се надяваме. Всъщност всичко се свежда до обръщането. Това е въпрос на сърцето. Това е преживяване на Божията благодат. Например, 5 девици, които се събудиха и нямаха масло в светилниците си, те нямаха това преживяване с благодатта. Нямаха тази опитност, изработена в живота им. Те не бяха готови да влязат на сватбата. Не бяха готови за съда. Така че промяната започва в сърцето. Ако ме любите, пазете моите заповеди. Следователно, не става дума просто за това. Трябва да престана да греша. Става дума за това да достигна до мястото, където наистина желая да престана да греша. Да искам да се променя. Именно тук е трудността, защото няма изкушение, което не е познато на човека и за което да не може да бъде дадена благодат, за да бъде победено. Пред годините много критици са казвали, че изследователният съд всъщност не се намира в писанието. Да, но ние виждаме изследователния съд, представен в Матей 22 глава, където има изпит относно сватбената дреха. Онези, които имат сватбена дреха, получават правото да влязат на празника в радостта на своя Господ. А онези, които нямат сватбена дреха, са изхвърлени във външната тъмнина. По същия начин в Матей 25 глава след брака следва сватбено огощение. Следователно, самия брак очевидно се извършва при приключване на деня на умилостивението. След това младоженеца се връща, за да вземе своята невяста и да я заведе на сватбеното огощение. Тогава се отправя силния вик. Но в този момент вече е твърде късно да се купува масло. Това, което ми се струва интересно е следното. Имаме една своеобразна времева линия. Бих казал, че в момента много хора спят. Има такива, които имат масло, такива, които нямат масло. Но когато Христос се върне от сватбата, тези, които имат масло, ще влязат в радостта на своя Господ. Интересно е, че тук първо виждаме изпит относно сватбената дреха. Има изпит за сватбената дреха. Както спомена по-рано, идва момент, когато царя влиза, за да види гостите. Това е описано в Матей 22:11, притчата за сватбата. Думата види, тук е гръцката дума 2300 в строг конкорданс. Тя означава да се разгледа внимателно нещо, да го възприемеш, да го изследваш. Произлиза от друга дума 3700, което означава да инспектираш. Тоест, става дума за това човек да се приближи, да погледне внимателно и да прецени. Смисъл е, че тук се извършва проверка. А когато просто прочетете превода, той също предава тази идея съвсем ясно. Царя идва, за да направи проверка и да види как са облечени гостите. Така че текста гласи, а когато царя влезе, да прегледа гостите. Тоест, да ги разгледа много внимателно, да види и да забележи всеки детайл. Това е значението на думата в оригиналния гръцки текст.
Това, което всъщност казваме е, че изследователният съд се вижда навсякъде в писанието. Той не се среща само на едно място. Той е разпръснат из цялото писание. Също и в Даниил 7 глава. Друго интересно нещо е, че когато отидем в Откровение, където се говори за финната ленена дреха, която трябва да носим, там се казва в Откровение 19.8. И на нея бе дадено да се облече във висон, чист и светъл, защото висона е праведните дела на светиите. Следователно, ако не си облечен с тази правда, няма да влезеш на сватбата. И обърнете внимание какво се казва в стих 12. Приятелю, как си влезъл тук без да имаш сватбена дреха? А той замълча. Причината за замълчи е, че нямаше никакво оправдание. Защото според обичая по това време, бащата на младоженица осигурява всички сватбени дрехи. Нима отец не ни е дал Христос? Следователно, това е още едно представяне на същата истина, за която говоря в другата презентация. Цялата идея е, че Христос е този, който ни дава своята правда. Тя ни се дава даром чрез кръста. Това е благодатта, която беше изляна за нас. Неговия живот беше даден за нас, за да можем ние да се облечем в него. Аз също така се сещам за посланието към римляните, където се казва: и така, освободени от греха, станахте слуги на правдата. Разбира се, може да свържем това с думите: праведният чрез вяра ще живее. Божията правда се открива от вяра към вяра. Мисля, че това е от основно значение. Но тогава, откъде знаем какво се случва в края на 490-те години за юдейския народ? И какви поуки можем да извлечем от това за нашето собствено приключване на благодатното време? Имаме убиването с камъни на Стефан през 34-та година след Христа. Какво се случва тогава? Едно от нещата, които виждаме, е именно убиването с камъни на Стефан. Той вижда Христос да стои отдясно на Отца. Искам да задам един въпрос. Какво означава това, че Христос стои? Деяния 7, 55 и 56 стих, Стефан вижда човешкия син да стои отдясно на Бога. Но обърнете внимание на Исаия 3.13. Господ стои за да съди народите. И Псалом 82.1. Бог стои в събранието на силните. Той съди между боговете. А в Даниил 12.1 се говори за друг момент, когато Христос ще застане. В онова време ще се надигне Михаил, великият княз, който стои за синовете на твоя народ. И ще настане време на скръб, каквото не е имало, откакто съществува народ до онова време. Така че идеята, че Бог ще произнесе присъдата: който е праведен, нека върши правда още, който е нечист, нека остане нечист още. Това провъзгласяване, което намираме в Откровение, съвпада с момента на съда, когато Христос се изправя за да съди народа. Интересното е, че в Даниил 7 глава съда започва, когато Христос сяда. Когато съда приключва, Христос се изправя. Така книгите се отваря, съда започва, но когато бъде произнесена окончателната присъда, всички да станат, съда приключва. Виждаме същото и в Езекиил 9 глава, където Божията слава се издига от херовима. Виждаме това изправяне и всичко приключва. Също така мисля за Откровение, както и за Матей 7 глава, където се говори за измерването на Божия храм, на алтара и на онези, които се покланят в него. А в Матей се казва: с какъвто съд съдите, с такъв ще бъдете съдени, каквато мярка мерите, с такава ще ви се отмери. Но нека помислим и съвсем логично. Ако Христос идва за да вземе праведните на небето, очевидно първо трябва да се определи кои са те. Не е така, че Той взема всички на небето, след което ще ги съди и после ще изпрати някой в ада. Разбира се, съдът трябва да се извърши преди това. Разбира се, хората биват съдени преди да отидат на небето или да бъдат осъдени. Защото Той казва: моята награда е с мене, когато дойда. Точно така. Тогава, как би могъл да дойде и да даде наградата си, ако преди това не е определил кои са достойни да я получат? Преди да дойде, разбира се. Това е, в което вярваме, съд преди второто пришествие. Това е представено още в Стария Завет като образ от Пасхата до деня на умилостивението, преди да настъпи празника на шатрите. И мисля, че всичко това в крайна сметка ни отвежда до въпроса за оправданието чрез вяра. Можем ли наистина да стигнем до състояние, което напълно се отказваме от греха? Можем ли наистина да стигнем до там, че дори чрез една мисъл нашия Спасител да не бъде доведен до това да се подаде на силата на изкушението? След това, малко по-надолу тя казва: това е състоянието, в което трябва да бъдат намерени онези, които ще устоят през времето на скръбта. И това изглежда невъзможно, ако мислим, че трябва да го постигнем със собствени сили.
Исайя 55:7. Нечестивия нека остави пътя си и неправедния помислите си. Римляни 12:2. Преобразявайте се чрез обновяване на ума си. 2 Коринтияни 10:5. Като пленяваме не само някои мисли, а всяка мисъл в покорство на Христос. Да възлюбиш Господа твоя Бог с целия си ум. Обновявайте се в духа на своя ум. Мислете за това, което е справедливо, чисто. Следователно, тук има един библейски принцип, който подкрепя тази идея. Има библейски принцип, който подкрепя мисълта, че дори чрез една мисъл, нашия Спасител не би могъл да бъде доведен до това да се подаде на силата на изкушението. Защото Евангелието ни призовава да довеждаме всяка мисъл в покорство на Христос. Разбира се, това има смисъл, защото греха започва в ума. Вярвам, че е в момента, в който съзнателно реши да откъсне плода и да го изяде, беше съгрешил още преди ръката и да се докосне до плода. Тя вече беше съгрешила в ума си. Тя беше взела решението. И виждаме този принцип ясно изразен, когато Исус казва, че ако някой погледне жена с желание, вече е съгрешил в сърцето си. А сърцето тук означава ума. Следователно, именно сърцето трябва да бъде променено. Не става въпрос просто за трябва да престана да правя това. Трябва да бъдат променени мислите и чувствата. Именно те изграждат характера на човека, така че всичко се свежда до сърцето и ума. По-рано ти попита Джеймс как може да разберем нашето преживяване, когато погледнем какво се е случило с юдеите във връзка с края на тяхното благодатно време. Аз се сещам за Римляни 11:25. Там Павел казва на римляните, т.е. на езичниците, защото не желая, братя, да не знаете тази тайна, за да не мислите високо за себе си, че върху Израел е дошло частично закоравяване, докато влезе пълния брой на езичниците. За какво закоравяване на Израел става дума? Кого разнаха те? Те разнаха Христос и го отхвърлиха. След това Павел казва, докато влезе пълния брой на езичниците. Когато се говори за пълнота, става дума за извършване на определен период. В Откровение 11 виждаме, че след приключване на благодатното време за юдеите, непосредствено след края на 70-те седмици, започва в периода, който благовестието отива при езичниците, но идва време, когато и този период приключва. И тогава започва съда. Когато Библията говори за тази тайна, виждаме, например, в Откровение 10:7, че Божията тайна ще се изпълни в дните, когато седмия ангел ще затръби. Това е времето, когато започва съдът. По време на съда ще настъпи момент, когато Божията тайна ще бъде завършена на тази земя. И отново, това става преди. Разбира се, Откровение 10 е пряко свързано с голямото разочарование, като подчертава, че всичко, което се е случило в периода водещ до 1844 година, е било точно това, което Бог е казал, че ще се случи. Дори самото голямо разочарование е било предсказано в пророчествата. Мисля, че наистина трябва да се съсредоточим не върху това да стискаме зъби и да се опитваме да бъдем съвършени. Не става дума за това просто да се стараем достатъчно силно и така да станем съвършени. Става дума за това да се покорим, да се предадем и постоянно да посвещаваме мислите си на Бога. Каквото е чисто, каквото е достойно, за това мислете, нали? Именно опознаването на Христос и познанието за Христос, както разкриването на Неговия характер пред нас, всъщност представляват преобразяващата сила на Евангелието. Точно тук се крие надеждата за промяната на нашия характер, когато получаваме все по-голямо и по-дълбоко откровение за познанието на Бога чрез Исус Христос. Това ни привлича към Него и Той става този, когото избираме. Истината изисква покорство на нашата воля. Именно това трябва да извърши истината, а силата, чрез която всичко това става, е силата на Святия Дух. В деня на умилостивението трябва да мислим за покаяние, за това да коленичим, да изповядаме греховете си, да плачем за тях пред Господа и да молим за промяна на сърцето си и да знаем, че когато искаме това с вяра, Той ще ни го даде. Приятели, много ви благодарим, че бяхте с нас в този специален епизод на Heritage and Hope Ministries. Скоро предстоят още много интересни видеа. Бог да ви благослови!